началото до края. Всички букви съм написал, всяка има ясен смисъл. А е аленото знаме, детето с любов обряме. В България в най-весели си живее. В е планината, който среща пред зората. Гъбчето бива на земята ми е гърда, обаче без който няма вода без сърцето. Елата свето час и крайне бя домак, жита озери се поряка благодарците. За създание книга надалече се достига и игри любим злете зло и снежни зими. Христос вели бе отпет, лея лагерът любим, весел и незабравим. Мама, майко мия, моя обич ти запчела. Народа не любиме, дал ни българското име. О, обичта голяма е към татко и към мама. Това е песента изпята по вода през планината. В крагостта лъскаря, че увидихме буквара с соловна вещана от борците Салащана. Училището тука блика и зорът наука. В е планизъм мляка, пръв приятел на моряка. Хорци игриво зная, гайда свири, аз играя. Часовник зазвъня, бързо и почва ведрина. Весел и вест пасулка, ставаш ледена висулка. Щом щъкел от цъфрака и за пролетта не чака. За моята стая да точа и играя. Йо, през юли е добре да отидеш на море. Ярък небосвод, ясен път за цял народ. Аз моля да строчка в края на изречението пиша точка. Въпросителната пита за страшителна изпита, но аз никога пред нея от плаване не мея. Удивителна, щом аз кажа ох и ах, идваш края да се наредиш, изречението да красиш. Запетайта къде? Толкова е лесно, с нея върви ли по вода. Ако няма запетая, аз наистина не знае как речта се ще редя. Ако видите тире, спрете, авторът не ви говори, а героите да водят.
Двоеточие, то значи спри се, пауза, отдъхни и наново започни. Трите точки са многоточие. Спри, за дълго нова мисъл почва пак.